септември миналата година. Рекордно закъснение в вчерашния ден на нощния влак от София за Варна. Вместо в 7 часа сутринта, пътниците пристигат във Варна след 14 часа и така пътуват с повече от 8 часа. Закъснението на влака се дължи на прекъсване на контактната мрежа заради паднало дърво. Имаме връзка сега с един от пътниците, който ще ни разкаже за пътуването. Добро утро, Кристиан! Добро утро! Разкажи ни всъщност как започна пътуването, тръгна ли влакът от София по разписание, нека с това да започнем. Пътуването започна съвсем нормално, тръгнах по разписание в 10:55, като аз пътувах за Русе, т.е. трябваше да направя връзка в село Тулово. Такава не се осъществи, тъй като в 12:50 влака спря. Спирането се случи на гара Стряма, не беше планирано, а причината ни беше обяснена от кондуктора във влака, че е скъсана контактна мрежа. Именно това е причината ни да останем там повече от 4-5 часа. 4-5 часа в полунощта. Имаше ли отопление във влака? Каква беше ситуацията? Бяха ли изнервени другите пътници? Доколкото разбрах от екипа на влака, в него се намираха около 50 пътници и парното спря. Всъщност, първата причина за забавянето се дължеше на скъсаната контактна мрежа, която беше възстановена, но след това се оказа, че пантографът е счупен. Т.е. се насложиха два инцидента на тази гара. Беше ни дадена възможност да се приотим в топлата чакалня на гарата, така че част от пътниците отидохме там. Но по-голямата част от хората останаха във влака, където нямаше парно. Аз лично успях да престоя във влака за около 2 часа, след което напуснах, тъй като беше много студено и не можеше да се издържа. Личното ти впечатление, служителите на БДЖ бяха ли кооперативни? Дадоха ли ви всичката нужна информация заради това, което се случва? Служителите съдействаха с информацията, самите не знаеха какво се случва. Всъщност, по регламента, тъй като когато закъснението е повече от 180 минути, се предоставят на пътниците храна и вода. Такава ни беше предоставена в гара Карлово веднъж и след това в Сливен. Така че беше кооперативен екипа на влака. Сега нещо, което ми се иска да отбележа, че част от храната, която ние самите пътници получихме, беше с изтекъл срок на годност преди 2 седмици. Това става въпрос за едни круасани, които ни бяха раздадени. И накрая се оказа, да, че влака, както и вие казахте, пристигна в 2:30 след обяд във Варна, вместо в 7 сутринта. Аз самия продължих своето пътуване през Синдел и се прибрах в 8 вечерта, вместо в 7 сутринта, какъвто беше моя план. Четох коментари в социалните мрежи, че може би е било подходящо да се предложи автобуси за извозване на пътниците. Предложи ли се подобно нещо? Не, автобусен транспорт не ни беше предложен. Тогава, като разбрах, гара Стряма, където ние спряхме първоначално, се намира буквално в нищото. А поне и според начални гарата на гара Стряма, пътя е бил затрупан с паднали дървета. Така че идеята на екипажа на влака беше да се повика друг локомотив, който да ни издърпа по гара Карлово, както се случи от последствие. Но за автобусен транспорт не е ставало и дума. Случвало ли ти се и друг път да пътуваш с същата връзка и отново да има закъснение? Аз пътувам с този влак много често, бих казал, веднъж на няколко седмици. До сега не ми се е случвало такова закъснение. Надявам се и да не се повтаря. Много ти благодаря за тази информация. Информация за закъснелия бърз влак от София до Варна с 8 часа.